Здравейте, аз съм Табелката и днес ще играм мап... Забрах как ми беше името. Сега да видим челенджите. Large Grass Block. Survival Map. Maybe need the board. Page 2 Challenge. Page 7. Making fine letter source. Build a cobblestone generator. Build a house. Build a zombie grinder. Craft iron armor and tools. Visit the needle. Build a melon farm. Build a wheat farm. Build a carrot farm. Build a potato farm. Pumpkin, sugarcane, cactus, за кошки, за всичко. И да отидем да правила. You are playing peaceful, don't cheat, items survive. Добре. Първо да играя с този текстчер пак, защото компютърът ми в момента е доста натоварен, защото обработвам и качвам няколко клипа и да не обличи FPS съответно текстчер пакът. И да, заради това. Но тук да ми карай. Те ще са сапилите. Не знам, що тук се старая. Имаме бомби. И не. Класно. Прецакнах си бомбила. Явно трябва да виждате как зарежда едно. Това точка е доста странно. Така, но както и да е. Важно е да ми върви по-добре, понеже рендвам другото че. Ето тук ще започнем мина, ако има такава. Ако има как да се къде съм правил към пясък ли това? Да. Може да не ви хареса текстчер, така просто. Веднага като довърша клипчетата, които рендвам, това са от Treasure Island с мапа, където играех. Веднага щом ги довърша, ще си пуска, ще си сложа по-добър текстчер пак. После с него Майнкрафта направо не знам, заобщо не ми вървиш на снимки. Той са диаманти, клей. Явно ще направя някакъв. И хората явно са се постарали, съм слагали родни тук-там. Колко трябва да се постараеш за едни видео? Не знам. Но както да е. Забелязах, че американци са ме гледали в Inventor Challenge. Са ме описали много добре се справяш и такива неща. И харесали са го. Тук има даймата на много да взема и това е умърци. Това какво е? Емералд. Не. Кабъл. Просто... Добре. Се сложим с висока. Избрана. Или пък ще направим така. Ще скопаем този блок. Ще ги изпълня. Взема чест. Enchanting. Iron, такива неща. Добре, сега ще се кача горе. Нямам представа кога почнем този епизод. Сега ще се кача да си направим крафтинг и съответно меч.
Добре. Значи така. И този спаун ще го запази, защото ми трябва зомби грайндър. Затова сложили спаунера. Но колко питомни да са уместни? 4. Те защо се качват на честа му? Не съм, защото с честа главата се става по-безпреден. Хайде, де зомбите ще ме вземат. Те си там съм взел все. Трябва да се направя флайера на армор и неща. Чакай да взема даймонда. И да поставя енчантинга. Ето тук ще бъде моят енчантинг. Трябва да се направим айрон кирка. Time to mine and getting on a blade ги взехме веднъж. Текстър пака не е лошо, не е някаква на света. Имаме супер нормално там Diamond Hole. Краят на света! Какъвто е клей. И трябва да имаме клей. Добре, това се чакаше. Това ще ми отбеляза, че тук е краят на света. Тук няма там това. Аз като цяло май трябва да си направя даймонд опадка, че и да е енчантна. Офласа на 1.8 ще ми иска лапис лазули, но мапа е предвидена за 1.7.2, пишеш да енчитано. Просто нямам как да се енчантна. И за това. Нали, те са го правили за 1.7.2, където не ти трябва лапис лазули, за да енчантваш. И вече в 1.8 обаче иска да имаш лапис лазули. Дано поне да се падне хубав енчант, като си Unbreaking Dilla per Fittivity. Fittivity 1. Само тук. Пак става пак е лопата. Така да го видим. Така е много по-бързо. Трябва да намерим всички възможни руди. Добре, диаманти. Трябва да се направим камстон генератор. Точно се получи. Но премахвам другите. Смятам първо да изкопая дърта, разтая руди и после да видя колко дълго руди са сложни. Или ако някой много питно да има на представа. Иска да видя мапа. Пише там, ако някой се шудите или пише в Google Minecraft Map, забравих как беше, сега ще кажа сайта. Сайтът се казва minecraftmaps.com. Това всъщност да ви кажа, май това ще бъде в този епизод. Когато се върна в следващия епизод, ще съм изкопал целият дърт, за да ви е по-интересно, да мога вече да минавам квестовете, челенджите. И това беше от мен. До виждане.